Един от често задаваните въпроси, които получаваме от нашите клиенти и хората, които ни следят, е колко време трябва да почиват между сериите упражненията по време на тренировка. И този въпрос не е хищно много важен, понеже ако не почивате достатъчно, това може значително да забави и влоши тренировъчните ви резултати, а ако почивате твърде много, може да изгубите ценно време и тренировката ви да се превърне в маратон. Колко обаче е идеалното време за почивка? За да разберете, продължавайте да гледате. Почивката между сериите упражненията по време на тренировка е важен тренировъчен параметър, който не бива да се пренебрегва. В залите от една страна може да видите хора, които или не почиват въобще, или почивката им е толкова кратка, че сякаш изпълняват серии нон-стоп. Други пък сякаш прекарват цяла вечност перели поглед в екраните на телефоните си, някои съзнателно, други не толкова. Нека започнем обаче от основния въпрос, който ще ни помогне да разберем и по-добре защо препоръките са такива, каквито са, а именно защо почивката е важна. Да, може би ви звучи като риторичен въпрос, но все пак е важно да отбележим, че почивката между сериите има за цел да осигури достатъчно време, за да може тялото да се възстанови от тренировъчното натоварване, на което сме го подложили по време на тренировъчната серия. Това възстановяване включва неща като нормализиране на физиологичните функции на покой, кръвно налягане, ритъм на дишане, сърдечна честота и прочие. Клетките в активираните тъкани възстановяват хомеостаза, т.е. естествената си среда на работа в покой. Нива на кислорода, възстановяване на киселинно-алкалния баланс, баланса между калия и натрия, разсейване на натрупали се вторични метаболитни вещества и други. Наблюдава се възстановяване на енергийните нива, нива на глюкоза в кръвта, ниво на мускулин и чернодробен гликоген, на креатин фосфата също така и много други подобни. Всички те имат за цел да ни позволят да изпълним следващата си тренировъчна серия. Ако почивате твърде кратко и недостатъчно, в общия случай това ще доведе до ситуация, в която няма да може да изпълните оптимален тренировъчен обем. От видеото ни за тренировъчния обем знаете, че той е най-важният фактор за мускулен растеж, което значи, че при неоптимална почивка и стимулите за мускулен растеж няма да са такива, каквито биха могли да бъдат. Какво обаче става, ако прекалим с почивката? Както ще ви споделя след малко, по-дългата почивка потенциално може да доведе до дори повече ползи от гледна точка на възстановяване и тренировъчен обем, но дали тези допълнителни ползи си заслужават времето е отделен въпрос. Разбира се, ако почивката е твърде дълга, например 15, 20, 30 минути, може да започне настъпването на ленивост, да загубите фокус, мотивация да продължи тренировката си и други подобни, но предполагам всички сме съгласни, че никой не би направил чак толкова дълга почивка. И така, колко да почиваме? Какви са препоръките, какво показва научната литература? В научната литература времето на почивка между сериите се определя като кратко, когато е около или под една минута, и като дълго, когато е повече от 2 минути. И текущите данни показват, че по-дългата почивка води до по-добри резултати, поне що се отнася до мускулна хипертрофия и сила. По-конкретно, препоръките са да се почива между 2 и 8 минути, като към момента няма изследване, което да тества повече от 8 минути почивка. И вероятно някои от вас ще си кажат, лоу, тишо, ама между 2 и 8 минути има огромна разлика, и това наистина е така. Текущите данни показват, че повечето почивка почти винаги води до по-добри резултати. Колко повече почивка обаче? Като пример може да послужи изследването на Денис Хернандес и екип от 2020 година, тестващо 2, 5 и 8 минути почивка между сериите. Според протокола, участниците трябвало да изпълнят 4 серии до отказ с тежест 85% от едно повторение максимум на упражнението избутване на штанга от хоризонтален лек. Групата почивала 2 минути между сериите, постигнала обем в размер на 1448 кг, почиващите 5 минути 1793 кг, а при тези с 8 минути почивка обемът е бил 2207 кг. Както виждате, разликата е сериозна от порядъка на близо 25% между 2 и 5 минути и 5 и 8 минути. Други изследвания, които потвърждават не само направата на повече тренировъчен обем, но и на повече мускулна хипертрофия и сила, са тези на Бореш от 2009, Шонфелд от 2016, Лонго от 2020 и систематичното ревю на Гъркик от 2017. И стигаме до един важен момент, в който следва да обсъдим как най-добре да приложим тази информация в своите тренировки.
Вероятно някои от вас си казват, хубаво, ама аз не мога да си позволя почивам 8 минути между сериите, така тренировката ми ще отнеме цяла вечност. И това наистина е така. И е важно да помним, че понякога това, което е теоретично оптимално, не е практически оптимално или постижимо за повечето хора. Извън лабораториите, в реалния живот, хората имат ограничения във времето, с които трябва да се съобразяват. И нещо, на което трябва да обърнем внимание, е, че във всички тези изследвания сериите са изпълнени до пълен отказ. От науката и практиката знаем, че изпълнението до отказ изисква повече време за възстановяване. Отделно, науката ясно показва, че тренирането до отказ рядко води до много по-добри резултати, затова за повечето хора е препоръчително да си оставят няколко повторения в резерва и да не достигат често RPE-10. Изпълняваното упражнение и неговата комплексност също оказва значителна роля. Възстановяването от клек с штанга зад врат ще е доста по-трудно и бавно от бицепсово сгъване с дъмбели, например. Тези две неща подсказват, че в реалния живот и за повечето хора 4-5 минути почивка вероятно ще са достатъчни за по-комплексните упражнения, като лек клек или тяга, а пък при други по-простички и едноставни, вероятно ще се справят и с 2-3 минути почивка. Защо обаче тези препоръки са така различни от тези, които хората с по-голям опит вероятно помнят? До преди 10-20 години общоприети препоръки в учебници, книги и в залата бяха да се почива около 60-90 секунди. По-опитните вероятно си спомнят и тренировъчни протоколи, като този с ескалираща плътност ADT на Чарлз Стейли. Какво се промени през последните години? От една страна много от тези схеми имат за цел да пестят време, но също така се базират на по-стари научни данни, свързани с хормоналния отговор на организма и натрупването на вторични метаболитни вещества като средства за допълнително стимулиране на мускулната хипертрофия. В днешно време обаче знаем и научната литература категорично отхвърли краткотрайният хормонален отговор като значима причина за мускулния растеж, а ролята на метаболитния стрес също се смята за минимална. Повече по тези въпроси може да научите в нашето видео как растат мускули. Но да се върнем на друг интересен въпрос. Може би някои от вас се питат, добре, ако по-малката почивка води до по-малък обем, не може ли просто да добавим още една-две серии отгоре, за да го изравним? И отговор на този въпрос има в лицето на Лонго и неговият експеримент от 2020, който показва точно това. Ако при по-дълга почивка успявате да направите обем от, например, 2000 кг за дадено упражнение, но пък при по-кратка почивка успявате да направите само около 1500 кг, то ако добавите още няколко серии, за да натрупате още около 500 кг тренировъчен обем, то крайният резултат между двете времена на почивка ще бъде еднак. Тоест, не времето на почивка е основната причина за постигнатите резултати, а тренировъчният обем. На теория този вариант от комбиниране на по-кратки почивки и добавянето на допълнително серии може и да ви спести малко време в залата, но на практика това време ще е минимално и незначително. Ако търсите начин да спестите време, то е по-добра идея да запазите почивките достатъчно дълги, но не прекалено дълги, разбира се, като в комбинация с това разчитате на изпълнение на супер серии. Научните данни към момента показват, че ако са изпълнени правилно, в най-лошия случай супер сериите водят до също толкова добри резултати, а в идеалния вариант могат да доведат и до по-добри. Това обаче е друга тема за друго видео. Макар почивките между сериите да не са за пренебрегване, както виждате, тренировъчният обем си остава един от най-важните тренировъчни параметри. За да научите всичко най-важно за него, препоръчвам да изгледате това наше видео. Ако искате да научите как може да подобрите своята спортна форма и начин на живот, използвайте линка в описанието. Благодаря на нашите приятели от CrossFit 681 за възможността да заснем това видео в тяхната зала. Ако сте CrossFit ентусиаст или пък искате да опитате, тук ще намерите всичко, от което се нуждаете.